Здрасти, как сте? Спахте добре? Ако сте не спали добре, значи знаете, че гледате моето, не знам си кое видео. В канала ми Никол Пейчева. Аз съм Никол и да, знам, че очевидно, че съм Никол, но трябва да се каже, може би, примерно, не знам аз кой да се казва. Никол, аз да съм, примерно, Минка. Както и да е. Понеже онзи ден и днес ходих до Джамбо. Знаете ли що? Онзи ден ходих до Джамбо, така да се разходим с баба ми. А днес ходих, защото една моя приятелка утре ще идва на гости и трябваше да взема някои неща, защото ще играем разни игри и такива неща, така че трябваше да се направи това. И да, така. В днешното видео ще ви покажа какво си взех онзи ден от Джамбо, някои от нещата, понеже някои неща изобщо не си спомням какво бях взела. И днес какво взех от Джамбо. Така че нека да започваме, защото вече една минута ви обяснявам и няма как да стане тази работа. Както и да е. Първото нещо е... това е... Чакайте, сега ще ви покажа какво е това. Това е това нещо, което... Не знам и аз какво е това. Не си спомня какво му беше името. Както и да е. Значи това нещо... Сега ще ви обясня обаче как работи. Значи това нещо, като го сложим на хартия и след като натиснете това нещо, на самата хартия се отбелязва ето това листчице. Това си е малко по-хубаво обяснение, колкото ви кажа само едното. Ще ми благодарите после. Както и да е. Следващото нещо е тази химикалка, която всъщност не е закупена от Джамбо, а е закупена от Орнс, поне днес ходих и до мола, знам, на много места ходих и на актьорско майсторство. Тази химикалка е направена от картон или от бамбук или на мен ще ме прилича от ролка на туалетна хартия, което всъщност е еко-химикалка, тук пише Green Planet, Green Plast Material, рециклит материал, така. Следващото нещо е това на мен лично много ми харесва. Това е едно зайче под формата на свеж, което на мен супер много ми харесва и ще подари такова на моята приятелка. То беше в една опаковка, но аз го изведих да ви го покажа, понеже много шумеше самото. Да, вижте колко е сладко, на мен лично много ми харесва. Ще подаря такова на приятелката ми, както ви казах. И да. Следващото нещо е отново на тема свещ. И това е една свещ, която няма марка, но отново, както казах, ще се купя на Джамбо. Тук съм опитала да напиша череша, обаче не ми се получи. Тя има мирис на череша и мирис толкова хубаво, направо невероятно, на мен лично много ми харесва. Не можете да проверите, просто много ми харесва. Много ми е цял ден. Следващото нещо е това прес папие, което е това майче количка или нещо подобно. И вътре е под формата на яйце вътре, а вътре в самото нещо има зайче, което носи на не знам и аз на какво, две пиленца, тук има панделка и е вътре с нещо подобно на брокат, понеже това всъщност не е брокат, но ако вие знаете как се казва това нещо, кажете ми, защото на мен това изобщо не ми прилича на брокат. Следващото нещо е моят нов зелс. Това са едни тролчета, така. Сега ще покажа вътре моята красавица. Това е Обливия, аз се реших да кръси сега, защото ми напомня на морето. Тя самата е русалка, гледнете. Тя е с крилица, има и знака на Зеус, той се на З на дупето. И много е красива, аз много си обичам. И само сега ще ви кажа иронията. Не ирония, помнете каква е косата и какво е тялото. Това е два пъти колкото не е косата. Както и да е, чакайте сега. Подредиме. Следващото нещо е този тефтер, в който вече ще записвам домашните за училище, понеже стария ми просто ме водява. Защото беше накапан и не мога да се пиша на него. Ето първото, което съм записала, домашна работа, английски, математика, български, съм записала това всичко днес. Следващото нещо са тези 3 вида, защото трябваше да взема нещо за Великден.
Това са 3 вида. Не знам какво е това, може би се води хартия, цвет на хартия или нещо, но не е хартия, сигурно, защото няма като пипа, не е такава, по-грапава е, което е отцветена, има някакво цвята. Това са жълто, зелено и зелено. Тоест това е червено, а това е зелено. Извинете, обърках се. Следващото нещо, всичко това е в тази кошница. Сега ще започнем да сваждам. Това са, ако не се... На мен, сега ще ви кажа всъщност какво е това и не знам как е кръстено това, понеже на мен няма име. На мен на опаковката ми пише за творчески умения. Това е метална пръчка или нещо подобно, която е покрита с някаква такава козинка. Показвам ми само малко, защото в кутията, както ви казах преди, адски много шумкаше. И не искам да ви снямам такани нещата. Следващото нещо е такава, всеки знае какво е това. Това е хартия на трева. Взела съм зелено, за да може да сложи после в кошницата, защото една моя приятелка, както ви казах, ще идва и ще украсяваме кошници с нея. Следващото нещо са такива от текстил цветчета. Показвам само едно, защото, както ви казах и преди, опаковката не щеше да ви шумка. Ето така изглежда самите цветчета. Има ги в най-различни цветове. Има в лилаво, има в черно, всякакви. Следващото нещо е ето такива. Ето някакви такива тук неща, които се залепят. Имам 3 яйца. Чакайте сега ще ви ги покажа. Ето ги 3 яйца. Имам една кокошка. Имам още една кокошка. Показвам само част, защото както миналото ви казах, няма нужда да го повтарям. Имам зайче. Чакайте малко сега. Имам Happy Easter тук пише. Има и други цветове самите тези неща. Happy Easter, да го пише на други. Това са яйца от стеропор. Има в различни форми. Много са готини, в които ще рисувам на тях. И да. Следващото нещо. Извинявам се, малко не съм. Не съм, просто не трябваше да ме кашля. Това е червена панделка за украсяване, понеже аз много искам да си украсявам с нея и няма тъпени. И предпоследното нещо е ето тази паковечна панделка. Ето тук пише направо паковечна панделка в зелен цвят, както виждате. И да, последното нещо е тази кошница, която самата тази кошница имам 2 кошници. Ето и другата. С моята приятелка ще украсяваме. Да, ето как изглеждат. Вътре с плат, за да не може яйцата нещо да направим на самата кошница, защото тя е направена от боядисано дърво. И нека да преминавам към края на това видео. Имам още нещо. Чакайте малко, че аз самата забравих какво имам. Последното нещо е тази сламка, която, както виждате, сега разпънах. Чакайте сега, ще събера. И след това отново ще ви покажа как е самата тази сламка действа. Да виждате, ето е сламката и след като разтвора става по-голяма и аз мога примерно ето така да си я сложа и да си пия виж такъв как точно изглежда. Мога да си я правя и всякакви други, но аз сега избрах да се ето така, може да е ето така и в смисъл да си пия. В момента пия въздух. И да, както виждате, супер готини. Има я и в други цветове, но аз избрах сега да ви покажа. Те не са плодено но самите. В комплекта съдържа зелено, червено, розово, жълто и лилаво, както е тази. Но аз исках да ви покажа само лилавата, защото, както казах, самия плик шумкаше адски много. И нека да завършваме към края на това видео, защото вече е точно 10 минути.
Сега вече става 10 минути. Бинго. И 1, и 2, и 3, и 4, както и да е. Ако ви е харесало това видео, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесало, дайте палец нагоре. Надолу. Не го правете това с палеца надолу, защото не искам да имам палци надолу. Харесайте това видео, ако ви е харесало, както палец нагоре. Абонирайте се, ако искате да виждате или гледате или получавате първи моите видеа. И това беше от мен сега. Чао, до следващата седмица. И когато се абонирате, задължително натиснете камбанката, да получавате първи моите видеа. Последвайте също така в Instagram, пише се Никол4169, не съм много сигурна, ще ме видите. Както миналото видео казах снимка, как съм се снимала с Райца Паскаля. Ще ме видите, няма как да не ме видите. И това беше от мен сега. Чао, до следващата седмица. Отново чао и отново и най-накрая.